Аз реших, че ще се качи. Дай, момче! Дай, ама курс. Скатя! Че. Ай, свърчи ресурса на тая Йоника. Дай, бе, от тук и ще го правя. Нещо да запали, дай. Ма казал съм ви, бе, пък купите си такива хубави мотори с нещо манивелка. Беше камата ли? Да. Айде! Унибат, брат, унибат. Абе, това изправи линията, мъртвете. Дивак, отивай с електрошока да губиме го, да го спасяваш. Ела дръпни. Почини.